Ботев Пловдив срещу Левски, пълни трибуни, два силни отбора на сладеца. И публиката на Ботев Пловдив. В подкрепата към своето име. Вели Попов стреля с глава, не точи изпълнение на десетката на Левски. И първото да защитите на присъствието на Хосе Кордоба, но не се получава така в последните мача, в които Панамец отсъстваше. А удара. И сякаш тримата се увеличиха. Още един удар от този път средна дистанция. Изпълнението на Лотон Фелипе. Той застига чак до страничната линия. Неко центриране на главата на Рикардиньо. Той беше далеч за да стреля, но пък далеч от паса му беше Роналдо. Филип Кръстев с чудесно изпълнение, което минава покрай вратата на Хидиет Ханкич. Най-хубавия от всички удари в двубоя. И дали Бруно Балтазар няма да му даде честа да го пусне за последните минути срещу Левски, ако знае, може би и повече от няколко минути. Минков в наказателно поле, Николай Минков срещу Келен Вандеркам. Подаване на Минков, греда! Греда на празна врата. Антуан Баруан направи изключителен пропуск в 64-та минута. Роналдо с шанс за пас, прекрасна изява на Ханкич, възможно да Рикардиньо. Гол Левски повежда 65-та минута, сините са напред. Първият гол на колежа е дело на Рикардиньо, а трябваше сякаш да е на Антуан Баруан, ако питате всеки един фен на Ботев Пловдив. След толкова много драма по трибуните, тя се премества и на игрището. Ботев Пловдив атакува, Баруан извежда пас за Абдулайе Траоре. Траоре чака включването на Баруан. Стреля Траоре!